Здравейте, аз съм Александър Карагеоргиев, а вие сте с новия епизод на подкаста Полис, дигитално продължение на едноименния журнал за политика и сигурност, част от проекта на Институт Демокрация по финансиране на фонд Активни граждани, който цели да обърне внимание към важните и значими обществени теми, които определят бъдещето и сигурността на България. В първия брой на журнала и съответно първия сезон на подкаста се занимахме с това как войната в Украйна влияе върху България. Във втория брой обръщаме внимание на една не по-малко значима тема, която сякаш произхожда от първата – енергетика и енергийна сигурност. Европа през 2022 година беше принудена да обърне нова страница в своята енергетика и да се откъсне възможно най-много от руските енергийни източници. Това отвори въпроса и за преминаването към зелена енергия или така наречен справедлив енергиен преход. По темата ще си говорим днес с координатор енергия и климат към За земята Венцислава Кожухарова. Привет, благодаря ти, че прие поканата. Ти си един от авторите в броя и се занимаваш с темата за справедлив енергиен преход. Какво обаче означава справедлив енергиен преход, тъй като терминът не е чак толкова популярен? Справедливия енергиен преход най-общо означава преминаване към чиста енергия, към това, което наричаме зелена енергия. Означава преминаване към една икономика, която е отвъд изкопаемите горива. И всъщност справедливият енергиен преход, той не е само, в себе си не съдържа само енергетика, а съдържа и много и икономически фактори, тъй като основното е всъщност как този енергиен преход да се случи и в сърцето му да са хората, защото те ще са най-пряко засегнати. И тук говорим както за потребители, но също така и до много голяма степен и всъщност най-вече за засегнатите хора, които работят в сектора, в тези енергоемки сектори, в България въглищния сектор и въглищните региони. Тоест този термин събира в себе си както трансформацията на производството на енергия, така и на потреблението, така и на работещите в сектора и това как те да бъдат преориентирани. Да, всъщност в най-общия си смисъл терминът е изключително всеобхватен, тъй като може да означава всякакъв вид преход от всякакъв вид енергоинтензивен източник към по-чиста енергия. В България най-често, когато говорим за справедлив енергиен преход, го свързваме с политиките на Европейския съюз и с така наречения механизъм за справедлив преход, в който е включен един фонд, към който България би могла да бъде бенефициент. И в момента сме в процедура, в която се кандидатства по този фонд. Всъщност, трите такива региона, които биха могли да са бенефициенти, са трите въглищни региона: Стара Загора, Кюстендил и Перник. А докъде сме като държава с този преход ние, тъй като все повече и повече се говори за това доколко въглищните електроцентрали има смисъл от тях и все още темата буксува на едно ниво. Махнем ли въглищните електроцентрали и оставяме огромна пробойна в националната сигурност? Да, това е един много популярен рефрен, който чуваме често, като пътуваме и Стара Загора, най-вече Стара Загора, но всъщност според мен основното е, че ние все си мислим, че, т.е. под ние имам предвид както хората, у които липсва достатъчно информация, така и политици, така и членове на синдикатите. Има едно усещане, че едва ли не ние сега ще го започваме този зелен преход. Той е нещо, което ще се случи в бъдеще, имагинерно, когато ние сме готови, подредили сме си нещата и вече, готови сме да започнем зеления преход. Само че ситуацията е такава, че той вече е започнал, тъй като това е нещо, което се случва до голяма степен от само себе си и до голяма степен то се определя от икономиката, от търсенето, от поведението на бизнеса, на инвеститорите, от поведението на хората, които все пак търсят по-ниски сметки, по-чиста енергия. Така че докъде сме? Добър въпрос. При нас прехода се случва малко въпреки политиките на държавата. Тоест той е доминиран повече от бизнеса и от чисто пазарни До голяма степен да, тъй като
има го и момента, в който въглищата започват все вече да не са икономически рентабилни. Тоест, ние си мислим и до голяма степен, примерно се говори, че искаме да бъдат затворени въглищните централи, да се удължи срока, да не е 2038, да е отвъд това. Но въпросът, който всъщност трябва да си зададем е дали тези въглищни централи няма да затворят сами по икономически причини. Ние вече виждаме, днес излезе статия, например в Капитал, че потреблението на въглища е намаляло двойно. България вече не изнася електроенергия и това до голяма степен е, защото нашите съседки вече произвеждат сами енергията си и до голяма степен тя е енергия от възобновяеми енергийни източници, съответно е доста по-евтина и няма търсене на тези до един момент, всъщност в обществените представи беше изграден точно този модел, че зелената енергия е по-скъпата, енергията от въглищата е по-евтината. Променило ли се това или има все още смисъл, нали, да се мисли за това как, например, въглищните електроцентрали да станат по-чисти, защото и такива тези се дочуваха в един момент? До голяма степен причината, поради която енергията от ВЕИ беше по-скъпа, беше заради много високия капиталов разход, който се изискваше при първоначалната инвестиция. Тоест, много, много е скъпо да си сложиш солар панел. Тоест, години наред трябваше тези соларни паркове да се изплащат. Да. В момента ситуацията е такава, че ти правиш една по-голяма такава първоначална инвестиция, но всъщност тя много по-бързо се изплаща, отколкото преди 10 години. Вече има панели, които могат да се изплатят след 5-10 години. Това, особено когато говорим вече за собствени нужди, би могъл да е един такъв кратък срок, 5-10 години. Сега, големия проблем в България обаче е свързан с връщането в мрежата. Тоест, навсякъде другаде, даже до голяма степен не говоря само за Европейския съюз, но и, например, в Западните Балкани, е много разпространена тази концепция за така наречените просюмери. Това са производители, които едновременно с това са и потребители. И така, ако ти, примерно, имаш фотоволтаик на покрива си, потребяваш енергията, от която имаш необходимост за собствените си нужди, след което връщаш това, което е излишно в мрежата и получаваш съответно някаква печалба от това. И всъщност така инвестицията ти се изплаща много по-бързо, защото ти потребяваш т.е. ти произвеждаш, потребяваш и продаваш. В България обаче това не се случва заради законодателната рамка, която все още не е приела тази концепция за просюмери, така наречените. Доколкото знам, ние имаме един таван, който е върху енергията за потребителите, за домакинствата, и евентуалното преминаване на свободен пазар би могло да отключи това, което ти казваш. Да, това е заложено в плана за възстановяване и устойчивост. В момента точно приключи общественото обсъждане на закона за енергетиката, за изменението, което всъщност включва точно това. Либерализацията на пазара, да, също така и подпомага децентрализацията, което ще доведе до по-конкурентно производство на енергия. Доколкото знам, тук притесненията на повечето хора са, че цените на енергията за домакинствата ще ударят по същия начин, по който бяха ударени тези за бизнеса миналата и по-миналата година, и ще се стигне до едни доста по-тежки сметки за ток. И това кара също много хора да вдигат опозиция. Да, и бих казала, че това е едно напълно валидно притеснение, само че същевременно с това има и други механизми, които биха могли да подпомогнат потребителите. Например, ще дам един пример с това, че става все по-популярно и по-популярно общинските покриви, т.е. покривите на общинските сгради да се инсталират фотоволтаици. Пример за това е и президентството. Те миналата година имаха такава обществена поръчка. Всъщност, в момента, в който общинските сгради потребяват и успеят да задоволят своите енергийни нужди, те биха могли да връщат към мрежата и всъщност от това да се възползват, например, енергийно бедни потребители и семейства. Тоест, това е един начин да могат да се минимизират тези последствия. Тук има и още един проблем. В нашето законодателство няма дефиниция за енергийна бедност. Тоест, ние
при нас нещата се развиват, имат потенциал да се развият, но просто непрекъснато срещат едни бариери, които са административни и законодателни. Добре, защо се случват тези бариери? Откъде изникват? Тъй като има от години насам се говори за това, че трябва да се случат тези промени и трябва да минем към този свободен пазар на енергията. Но не става. Аз ще върна, може би, ситуацията към справедливия преход и това, което ние виждаме като проблем, е липсата на информация от една страна към хората. И също най-големия проблем, според мен, е политическия популизъм и това, че ние живеем в една ситуация от избори до избори. Непрекъснато има някакви политически сътресения и промени и проблеми и до голяма степен аз смятам, че политиците изпитват страх да кажат това, което трябва да се случи. За мен, аз абсолютно не смятам, че те не знаят за какво е справедливия енергиен преход, какви са ползите, какви са и негативите, защото няма как в едно нещо имаш и ползи и негативи. Но изобщо целият смисъл на този фонд е прехода да се случи бавно и плавно и да е с грижа за хората. Това е идеята и затова се отпускат тези средства. И тук вече е работата на държавата да помисли, да направи един план и да помисли как е най-добре тези средства да бъдат усвоени и да бъдат използвани, за да подпомогнат засегнатите страни. Само, че това е нещо, което е много трудно да излезеш и да го кажеш, например на трибуната на Народното събрание, да кажеш това е нещо трудно, което ние трябва да направим. И защото има голяма възможност да е непопулярно. Всъщност, да загубиш избиратели. Особено в райони, които са с много мандати. Точно така. Точно така. Доколко всъщност ни е необходим този енергиен преход? Ние от гледната точка на тези крайно консервативни по отношение на енергетиката хора у нас и политици, какъв е смисълът от това преминаване? Освен чисто здравния, нали? Чист въздух. По-добро здраве. Така е, но ето вие казвате, освен здравни, но това е една от най-големите причини. Не знам вие дали сте били в Гълъбово и в Раднево, дали сте виждали за какво става въпрос и какво бълва Брикел там, и този черен въздух. Хората в Гълъбово го дишат всеки ден, те протестират срещу това и искат промяна. В крайна сметка всеки има право на чист въздух и на това да живее в добра среда. И това, което се случва в момента е едно противопоставяне между въздуха и хляба, здравето и хляба, което не е правилно, не трябва да има един такъв избор. И става въпрос, справедливия преход, защо трябва да се случи, защото всеки от нас има право да живее в чиста среда, с чист въздух, без замърсяване и също така да има и икономическа стабилност и сигурност. Защото една от другите причини да трябва да се случи този преход, както споменахме и в началото, е икономическата ситуация. Тези централи, ако продължат да работят по начина, по който работят, те нямат бъдеще. То може да бъде изкуствено удължено чрез субсидии в продължение на още, да кажем, 10 на 15 години, но няма държавата да плаща за една загубена кауза, която може да й бъде намерена. Това се случва и в момента. Но да, това би могло да продължи реално тези предприятия да работят на загуба, но това налага и още по-сериозни зависимости в тези въглищни региони, защото продължава да има един работодател. Това е едно предприятие, в което са заети един много голям процент от хората, които работят, например, в региона Стара Загора. Има ли други държави, които са в идентична на нашата ситуация? С такава не толкова отказ, колкото скептицизъм да подхождат към енергийния преход? Има държави, в които, примерно, една такава държава е Полша, която е в доста подобно положение на България, чисто от към енергийния микс и важността на въглищата, както и това възприятие за въглищата като национално богатство, което и ние имаме. Обаче
Там, благодарение на много по-добра информационна кампания и много повече по-силен натиск от страна на правителството да убедят хората защо трябва да бъде направено това, всъщност проектите там, които аз там съм виждала по този фонд, са изключително добри, защото там минното предприятие работи заедно с синдикатите, които работят заедно с засегнатите страни и после донасят тези проектни предложения към общината и съответно към държавата, като министерството, като управляващ орган. И всъщност тази работа заедно е това, което помага, нали, тези проекти да са добри и този преход да се случва. Въпреки че и те имат същото убеждение като нас. Една държава, в която нещата се случват по-бавно, точно заради липсата на политическа ангажираност, да го кажем така, е Унгария, но при тях зависимостта е свързана по-скоро с зависимостта към изкопаемия газ и преминаването на част от централите към газ, което е проблем заради това, защото след може би 10-15 години има голяма вероятност да сме в същата ситуация с газа, който сме сега с въглищата. Споменавате успешни проекти, които в Полша, например, са реализирани. Може да дадем един такъв пример. Как един минен регион се трансформира в място за зелена енергия или пък самия бизнес се увеличава като типове? Какво точно представлява тези проекти, тъй като интересно ми е да си представя какво, например, може да се случи в Кюстендил, казахме, един от районите. Да. Например, една голяма част от проектите са свързани с успешна рекултивация на бивши минни терени. До голяма степен повечето държави избират да насочат рекултивацията си към туризъм и превръщане на тези терени в места за отдих, чрез изкуствено създаване на езера, около които, нали, съответно се създава такава икономика, която е свързана с отдих. Кафенета, музей на минното изкуство, например. Нали, то много е важно в крайна сметка да не се забравя какво е било това място. Има все пак някаква... хората имат свързаност към този поминък, към тази професия. Тя в повечето случаи е дефинирала тези региони в продължение на векове. Така че е хубаво да има и някаква връзка с този тип история. А иначе чисто от към проекти, които са свързани с предприятия, като конкретен проект е трудно в момента все още да се каже чисто за нали, за конкретен проект, тъй като този фонд първа стартира. Първият проект започна в Естония по-рано тази година, но плановете на повечето държави всъщност включват в себе си основния елемент е диверсификация на икономиката и всъщност това да не се разчита само на едно предприятие, което да доминира сектора, а да се подкрепят малките и средните бизнеси. Това е нещо, което, за съжаление, нашия план в момента като че ли не прави много добре, тъй като... Плана за възстановяване и устойчивост. Това са териториалните планове. Значи България, както и всяка една държава членка, която би могла да бъде бенефициент на този фонд на ЕС, трябва да създаде териториални планове за справедлив преход. Така се казват документите. И те се подават към Европейската комисия за одобрение и в себе си трябва да включват 3 основни стълба. Как ще се декарбонизира енергетиката, как ще се диверсифицира икономиката и всъщност и най-важният стълб е социалната част, всъщност как ще бъдат преквалифицирани хората и как всъщност те ще бъдат, биха могли да са по-малко засегнати от този преход. И при нас имаме един голям проблем с това, че стълбовете, които са свързани с икономиката и с социалната ангажираност, са много слаби. Ние имаме вие ако ги видите един до друг, те са ето толкова за енергетиката и ето толкова за икономика и социалната част. И всъщност не се разчитат. Те са изготвени от правителството, предполагам? Те са изготвени, да. Те са... Черновата е писана от Министерството на енергетиката, управляващия орган след това, когато
ако бъдат одобрени тези планове, ще бъде Министерство на регионалното развитие, тъй като попада по една от оперативните програми. А кое правителство всъщност ги е изготвило? Кое ли не? Това е всъщност големия проблем. Големия проблем е, че няколко правителства, включително и служебни, работиха по този план. Миналата година, точно преди да падне правителството, което беше на Кирил Петков, те бяха започнали едно обществено обсъждане, което беше през месец август. След това в един момент... време за сериозни теми, в момента пак тече. Слава Богу, вече сме септември, но започна август отново, докато всички са в отпуска. Но имаше едно такова обществено обсъждане и след това нищо. Нищо не се случваше в продължение на месеци. Включително имаше заявка. Примерно Европейската комисия питах, добре, какво се случва с тези планове? Ние ще ги получим ли, защото за да ги одобрим и за да може България да получи всички пари по този фонд, ние трябва да ги одобрим до края на 2022 година. Ние не си изпратихме териториалните планове, загубихме 200 милиона евро от този план. Ами това реално се равнява на почти цялата сума, която е за регионите Перник и Кюстендил, тъй като там има по-малко средства, отколкото за Стара Загора. Изкушавам се да попитам колко е била печалбата на тецовете за този период, но предполагам, че цифрата не идва веднага на ум. Миналата година печалбата действително беше много висока заради енергийната криза. Миналата година беше и също за първа година държавният ТЕЦ Марица Изток 2 започна да работи пак на печалба. Тук интересен е въпроса, добре, това предприятие най-накрая работи на печалба за пръв път от много време, какво се случва с заемите, които Марица 2 има към държавата, защото тези не са били върнати от тези свръхпечалби. Последната информация е, че Марица 2 пак работи на загуба. Всъщност това беше един временен пик, в който всички защитници на въглищата надигнаха тогава глави и казаха, ето виждате ли, за какво ни е на нас този фонд е милиард и 300 евро за България. Те казаха, за какво ни е този милиард? Ето, ние произвеждаме и печелим много повече. Разбира се, тези средства те не отиват за подкрепа на хората по време на справедливия преход, а са печалба на предприятията. Или казано с други думи, този пик, който е бил първо временен и съответно нетраен и второ не в интерес на местните общности, колкото и всъщност в общественото пространство да се говори точно обратното от политици, което винаги ми е било интересно. Когато гледам поведението на депутати от Стара Загора, независимо от партия, винаги едно и също. Да, за съжаление така и не само на политици от Стара Загора, и това е точно заради този популизъм, който в момента имам чувство, че в последните 2 години ситуацията е още по-зле по отношение на въглищните региони. Но другото, за което ми се ще така да спомена, че в крайна сметка този милиард и 300 може и да не звучи толкова много в сравнение с гигантските печалби на тецовете за миналата година, които те твърдят, че имат. Но това са едни средства, които ние може би трябва да спрем да мислим като едва ли не едно нещо, което ще ни бъде изплатено един път и ние получаваме парите, усвояваме ги и после чакаме следващите средства от Европейския съюз. Трябва да се мисли малко повече за това как да се инвестират тези средства, за да могат да се отключат инвестициите в региона, защото Стара Загора е регион с страшно голям потенциал. Там има много квалифицирана работна ръка. Тези предприятия, мините и тецовете, те създават една много добра инфраструктура около себе си, транспортна свързаност, потенциал за индустриални зони и това не трябва да бъде пренебрегвано. И всъщност, ако спрем да сме толкова зависими от едно нещо, има потенциал за много повече и за много повече средства, които да бъдат налети в този район и да го подобрят. И всъщност това е идеята на този справедлив преход, е всъщност да създаде една среда, в която хората искат да живеят и да работят и в която да се чувстват добре.
Освен фонда, в статията си ти споменаваш и други механизми за развитие на региони и за тяхното преминаване към зелена енергия, за усвояване на различни фондове и така нататък. Да, оперативните програми, има две оперативни програми, които може би така най-вече са в тази посока. Едната е региони в растеж, всъщност в която минават и тези териториални планове. Този фонд седи в тази оперативна програма, но също така и оперативната програма за околна среда, които всъщност двете големи програми вътре в тях са може би тази най-голямата може би за енергийна ефективност, а другата е свързана с подмяна на отоплителните уреди. Те като цяло са, за съжаление, проблем между тия две програми е, че те биха могли много добре да работят заедно, ако имаше някаква синергия между тях, но за съжаление изглежда, че те малко са писани така въпреки една друга и не са много последователни. Но принципно има доста механизми, по които общините да могат да се възползват от такива промени към зелена енергия. Има много активни общини. Една такава е Габрово, които страшно много кандидатстват по всякакви програми, свързани както с енергетика, но също така и с намаляване на отпадъците, рециклиране и така нататък. Така че има механизми за общините, но до голяма степен всъщност големия проблем са точно тези, що се отнася до ВИ, най-големите проблеми са административни. Защото ти дори да искаш да създадеш, да речем, ти като кмет можеш да искаш да подпомогнеш създаването на енергиен кооператив. В момента в България, в българското законодателство няма дефиниция за енергиен кооператив и съответно той не може да бъде създаден точно поради причината, че не можеш да произвеждаш и да продаваш. Добре, кои са пречките, които според теб трябва да бъдат изчистени, за да може енергийният преход на България към зелена енергия да бъде отпушен? Първо, това са административните пречки, които споменах, но също така това, което трябва да бъде изчистено най-вече и е недоверието на хората към това, че зеления преход трябва да се случи и че е нещо, което е добро за тях. И начинът, по който това да се случи, е да създаде малко повече доверие в политиците, в експертите и като цяло да има всъщност една идея, че това, което се случва, е добро и че не е в ущърб, не е създадено, за да ни се вдигнат сметките или това не е някаква политика, която Брюксел води, за да може да ни направи зависими от себе си, а в крайна сметка да се знае, че това е нещо, което води към нещо по-чисто и по-добро. Административните пречки са едно на ръка. Това са законодателните промени, въвеждането на дефиниция за енергийна бедност, позволяване на създаването на енергийни кооперативи, позволяването на това да можеш да произвеждаш и да продаваш. Това са неща, които в момента хубавото е, че виждаме едно отпушване. Има в момента се изменя закон за енергетиката и другото много важно нещо, което трябва да се случи, до голяма степен тези неща, които изброих, те са в директивата за енергия от възобновяеми източници на Европейския съюз, която България имаше задължение да транспонира, т.е. да възприеме в законодателството си през 2021 година. България все още не го е направила. Има наказателна процедура срещу нас от страна на ЕС. Две страни са България и Словакия. В момента се обсъжда новия вариант на тази директива, но ние още не сме транспонирали предишния. В момента, в който се предприемат тези стъпки, ние започнем малко по-бързо да приемаме тези директиви, бихме могли да сме малко по-в час с това, което се случва навсякъде. Но това, което казваш в момента си вадя някакво всъщност извод, но един от тях е, че може би хаоса, който и ние имаме, ти спомена, кое ли не правителство е работило по тези планове, но може би ни трябва малко повече, колкото и нелепо да звучи вече, но малко повече стабилност в това и малко повече приемственост, а не
всяко следващо правителство да предприема свои ходове, стъпки. Просто липсва тази идея за обща визия, която да... Ами това е, може би, един от най-големите проблеми е, че всъщност България няма енергийна стратегия. България има много документи, различни, но няма една такава голяма визия как ние искаме, какъв искаме да бъде енергийния микс или как го виждаме през 2300, 450. Предстои в момента актуализацията на националния план за климат и енергетика, но това е пак нещо, което е инициатива на Европейския съюз. Всяка държава членка е задължена да актуализира този план и да го предаде до година. Само че ние в България нямаме наша така енергийна визия и това е нещо, което е енергийна стратегия. Имаше една визия за енергийна стратегия, която беше... дори не искам да я коментирам. Но за разлика от, примерно, аз четох стратегията на съседна Гърция, в която имаше разбивки по години, как си представят микса и не как си го представят, резултат от моделиране. При нас това все още липсва. Може взето това, което беше и другото, което ми изкочи в главата, тъй като си припомних някои от предишните разговори, особено с Александър Стоянов, с който накрая просто минахме към весел песимизъм, но в България сякаш все още го няма този страх, който на други места в Европа се усеща, че климатичните промени вече влияят. Влияят и тук просто не го забелязваме чак толкова много, но лято след лятото ние отбелязваме температурни рекорди. И то не за конкретен ден само, а за цяло лято. Места в Европа, които никога не са се сблъсквали с идеята за суша, се засушават. В България мисля, че в южните части има места, където няма досег до питейна вода. Изсушават се подземни водни басейни. Климатичните промени се случват, просто ние някакси още сме в някакво весело състояние на непокизъм. Да, и същевременно с това има едно, може би има, понеже в България не се говори достатъчно за климатичните промени, като цяло на каквото и да е ниво. Всъщност много малко се обръща внимание, че нещата, които ние наблюдаваме в България, които вече се случват, те са резултат от промените в климата. Всички чухме за наводненията в Карловско миналата година. Днес има новини за наводненията, които са на морето в Царево, Ахтопол. Но ние всъщност не си даваме сметка, че те са до голяма степен породени от промените в климата. Има и други неща, които влияят на това, примерно застрояването и така нататък на морето. Нали, също оказва влияние, но самия факт, че това наводнение се случва, то също е резултат от промените в климата. Изсипването на дъждове, както и засушаването. Между другото, България, според един доклад на ООН, има най-голям риск от засушаване, има в регионите по поречието на река Дунав, включително Южна Добруджа. Да. Това е доста. Да, включително Южна Добруджа, което за нас всъщност би било чисто от към хранителна сигурност и земеделие, това за нас би било много, много голям проблем. Аз знаех за региони в Странджа, където има сериозни проблеми, но за Добруджа това е действително доста... Да, докладът е страшно интересен и за мен също така не беше нещо, което... Докладът е всъщност свързан с това къде биха били, кои региони са застрашени от засушаване и от повече пожари. Всъщност за това е доклада, но за мен също беше много странно, че е Дунав, но... Да. Наистина. Ако можеш да опишеш трите важни стъпки, които могат да... Или 5, или колкото там... Подхвърлям просто бройка за повече журналистически план. Но кои са важните стъпки, които трябва да прави България, за да действително да задействаме този енергиен преход? Чисто институционално. Аз ще се огранича, може би, до две неща, за да не става твърде сложно. Но така, първото нещо е да има конкретика, план, стъпка по стъпка, как виждаме ние този преход, как ще се случи. Става въпрос за
какъв ще бъде енергийния микс, как ще се декарбонизират предприятията. Изобщо всичко това да бъде описано стъпка по стъпка. Защото в момента ние виждаме едни много планове, които се създават, които в голямата си част малко им липсва обосновка. Ние, примерно, дори в териториалните планове има някои... И дори в плана за възстановяване има много неща, които са малко мечти. Ние искаме този проект, този проект, този проект, без много да се мисли всички тези неща как ще допринесат до голямото цяло. Ние малко мислим за всичко на парче. Затова ни трябва, точно казах, и е големия проблем, че ние нямаме енергийна стратегия. В момента, в който се създаде един план за декарбонизация, пътна карта, ако ще, това е една много голяма стъпка, която ще помогне вече съответно всичките планове, програми да бъдат приведени в съответствие с тази по-голяма пътна карта. Другото нещо, което според мен е изключително важно, е информационна кампания. И това, че когато ти нямаш, когато не знаеш защо нещо как нещо ще ти повлияе лично на теб, е много трудно да имаш доверие в него и в процеса. И да повярваш, че то е нещо, което ще ти повлияе добре. Затова е изключително важно да се спре с тази дезинформация, която ни залива от всякъде по отношение на въглищата, на тяхното бъдеще. Включително и наскоро четох как ние ще имаме въглища още 60 години и трябва да ги копаем. Нали? Това са такъв тип популистки разговори, които много пречат на това прехода да се случи и да е ефективен. Втората точка, която каза, за мен това и в предварителния разговор го споменахме, но за мен е много важно хората действително да осъзнаят къде биха били техните плюсове в цялото това нещо. И колкото и грозно да звучи, къде ще има далавера. Но според тебе, на колко години сме от това общините у нас да имат вече възможност и желание да извършат такива проекти, с които, например, да осигуряват да кажем електроенергията за местното училище, детска градина, здравен кабинет, община и така нататък, за общински сгради и така. Мисля, че възможност и желания са две много различни неща. Възможност... Да кажем и двете, да стигнем до и двете. Да стигнат, според мен има общини в България, които имат така по-будни кметове и районни областни управители, които имат малко повече визия. Като цяло обаче бих казала, че масово има едно недоверие към този преход и към това, че той би могъл да се случи. Не мога да се ангажирам да дам преценка след колко години, но според мен пък важното е да кажем, че тези възможности ги има в момента. Тези неща и в момента могат да се случат. Има достатъчно програми, по които може да се кандидатства и достатъчно много кметове, които кандидатстват по тях. Но просто има едно такова все още, бих казала, незнание, че е възможно по общинските сгради да има панели, че е възможно всъщност един град, село, район да бъде енергийно независим като цяло и да бъде част от една децентрализирана енергийна система. Това е съвсем възможно и сега. Инвестициите не са толкова огромни, освен това, нали, чисто финансово. Има достатъчно подкрепа и от Европейския съюз. Така че аз бих се надявала в близките... Това вече се случва сега бях на пътуване из Чехия точно в такива общини. Това се случва от 2011 година насам. Така че ако има малко повече желание, това е нещо, което може да се случи в рамките на следващите 5, ако ще години. Това не е нещо, което е... До голяма степен го има едно такова разбиране, че тези технологиите на бъдещето. Това не са технологии на бъдещето вече, от няколко години насам. Те си технологиите на настоящето, просто трябва някой да работи в тази посока. Бъдещето дойде. Благодаря ти много за този разговор. Ако и на вас ви е харесал, можете да ни последвате в социалните медии, да сложите един палец на това видео и да последвате канала ни в YouTube и да ни последвате в Spotify. Благодарим много на Българска наука, които ни помогнаха и ни дават пространство да записваме този подкаст.
Този проект е дело на Институт Демокрация по финансиране на фонд Активни граждани и цели да покаже важните теми, които определят бъдещето и сигурността на България. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!